на 7 ноември, близо към 11 часа вечерта, близо до 99-ти блок, излезнаха 10 момчета с качулки. Аз бях с един мой приятел и те дойдоха и ни казаха, давайте парите. При което моят приятел изкара спрей да се защити, нали. Опръска ги, аз тръгнах да бягам. Бягах близо около 5 минути, при което стигнах до една бензиностанция, защото бях стъпал на криво, за да помоля помощ. Човека ме махна оттам, момчетата дойдеха и ме взеха от бензиностанцията, при което ме закараха в гората, за да ме изнудват. Биха ме всички до един на земята, селитници, тукати, всичко, плюнки. Фащаха ме даже за щупения ми нос и ми го кривяха и ми се смяха. И ми казаха, почваш да работиш за нас от утре. Ние сме новия монопол в Пловдив. Нашата дрога, някакви такива глупости. И така, взеха ми близо 500 лева от портмонето, без мое съгласие, нали? И ми оставиха 10 лева да мога да се прибера още такси и ме зарязаха в гората. Аз бях целия в травми, малко оплашен, нали? Имах загубена памет, защото се бях стреснал, нали, от всичко това. Стигнах, излядах от гората, стигнах до блоковете и се хванах, след което такси и се прибрах в нас. И нашите, като ме видяха, искаха веднага да пускат досъдебно производство срещу момчетата, питаха ме кои са. Аз разбрах кои са, допълнително и свидетелите, които бяха там, защото всички не ги познавам. И общо взето дойдох при вас днес, за да ви кажа какво се е случило и ако може да разпространите това навсякъде, за да може да тия момчета да си получат заслуженето и да не се правят на такива хора, където не са. Имал ли си някакви конфликти с тези? Преди това нищо. Визуално 2-3 съм ги виждал по заведения. Нищо общо с тях. Само здравей, защото имаме още приятели и така. Нищо конкретно с тях проблеми, нито отношения, нито виждания. Просто това явно беше някаква, не знам, като клопка излезна, в смисъл. Те излезаха от нищо. Аз бях с моят приятел и чакахме друго момче да слезе от блока и те излезаха всички. Каза, че сте унижавали. В какво се състоят унижения? В плюнки, в гаври, да им целувам обувките и някакви такива подобни неща. Да се извинявам, да им се моля и така. За какво да им се извинявам? Ми, не знам и аз, за това, че не съм си дал парите и за някакви такива неща. В смисъл, кога аз не мога си го обясня. Кога разпознах от нападателите? Разпознах главния виновник, Боян Боев. Също така Ангел Атанасов, който беше там с него. Симеон Танев. И на другите момчета знам прякора испанеца, брата на испанеца, който беше там. И на последния Никола Дринков, да, това е рапъра. Никола Дринков, български рапър с прякор Дринк. И той беше там и той вкарваше удари и унижения и така. Даже мислиха да ме снимат, само че не направиха, нали, клипчета. И другото момче, имаше още едно момче, което само за него не знам нито имена, нито нищо. Беше едно високо мургаво такова и пак от тяхната компания. Знам, че повечето са от квартал Изгрев. Този главния, Боян Боев, е от Кичука. А този Никола Дринков, не знам къде живее, рапъра. Ти имаш ли някакви криминални регистрации? Не, никакви. Не съм съден, нито хващан с някакви глупости. Чисто криминално минало, напълно.